Здравейте. Извинете. И здравейте, хора. Тази роза трябва да се махне от тук. И здравейте, хора. Аз съм Миша Геймс БГ. Аз съм Йори Геймс БГ. И ние... Цигарата БГ, аз съм Да, цигарата БГ. И ние ще играем на... някаква игра, чакайте да кажа как беше. Една игра с Колин. Колин Мъсрай Рали. Аз ще играя. На PlayStation 2. Аз ще играя преди 3 минути и той 3 минути. На PlayStation 2 ще го играем. Това е мой PlayStation и обаче PlayStation 2 е много як. С Джой ще играем. Да, това е PlayStation. Да кажа, че и PlayStation 2 е як. Да, само трябва... Чакай, Мишо. Кой да пускаме? И ето го, Мишо, с Мустанг. Все пак е яко, обаче аз не искам да играя да се цъка там. Аз ще цъкам... Аз знаете ли какво ще цъкам? Аз ще цъкам сладолет. Ето не се бъзикам, ето, ще цъкам сладолет. Вижте колко стабилно държи телефона. Не, просто сме направили поставка. Не, подпряли сме си го на една... Не знае, че камерите как се поставят на едни колеца, на едни пръчки се закача телефона. Айде. Владяха. Играта ли? Колата. Игра трябва да видиш. Мега добрия. Да се блъскаш ти. Аз съм най-добрия да се блъскам. Ние не можем да много да играем тази игра, защото и сега купихме. Да, е много трудно. Знаеш сега, тази игра е трудна и... Там ги покажи пено вайците. Чихо е. Тази игра е много трудна, Killzone се казва с стрелба. И тази, дето играем е PlayStation 2, значи Colin Mustang Rally. Тая и ето тази игра са много Как ми стана камерата, човек, като беше видео? А тази е много по-яка, защото е GTA Vice City. GTA Vice City като GTA 5, ама не толкова много. По-скоро е като San Andreas, само дето Vice City е по-яка от San Andreas, GTA 2 е по-яка от GTA 2, защото 2 е някакви само коли. Сега Георги ще играем, Да, сега ще играем. И как се спрял? Но правя страшно добре. Аз не карам много добре. Ще държиш ли? Да. После. Нищо после. И да, хора, ние ще ви крача клип, за да ви зарадвам. За тези, които от вас ме наблюдават, де. Да, и може да се абонирате и да харесате клипа. Да. И може да се абонирате за мене. Аз съм Цигарата БГ, това е Мишо Геймс БГ. Ако не пишете Цигарата БГ, ако искате да се абонирате, няма понякога не става и за това пишете Георги Геймс БГ. Давай, играем 10. И трябва един се обясняваме. син череп. Това съм аз. И не се обясняваме. Но не искаш да говорим. Аз ще говоря. Защото съм пич. И карам много добре, ама...
Виж. Майко! Ти пак я щупи. Ама ти пак я щупи, хора. Ако видите колко е потрошил, направо ще падне. Давай, харе. Значи това е... Motherfucker! Вратата ми се отворя. Нали за това е игра? Вратата му се отвори. Ама се затворя. Ама се затвори вече. Абе, кога съм... Извинете. Играта е много яка. Айде, обърна се. Гледай, струши колата. Гледай само за моя това как ще се клати. Спойлера направо си отила вече. И да, хора, това мисля да е от нас. Стана 5 минути, бе, не гледаш ли играта? Виж играта. Гледам телефона. И това беше от нас, хора. Това беше цигарата.bg. Аз Мишо Геймс BG. И да, чакам.